Връщаме се за първи кръг. Тук сме, спечелим зарад, това е добре. Теглим ръка с шлифър, без шлифър. Без шифър, обаче с Skeletal Curiosity, което не мога да касна. Мисля да екипнем. Ще екипнем и ще се надяваме да се случат някакви работи. Значи не екипвайте такива ръце по принцип. Именно ние с Защото ние сме с два малигана. Ние с този дек... Защо да сме с два малигана? Всъщност може да изтегим. Ами тук шанс е окултисти да канектнем с Curiosity и всичко ще стане много хубаво. Още не си взе малиган. Идеята да кипнем ръката е, че имаме два окултиста, които доста добре се справят с прешър. По принцип. Да, това е така. Обелия дек. Даже се кърваме. Стена. Както каза Мейджа, не е важно. Важното е да се кървнеш, не е важното да ги имаш в ръката. Факт е, значи се трябва да изтегаме сломп. Аз не бих се разсърдил на Island също. Тук... Окей. Или пък... И това не е добре. И пасваме хода и се чувстваме вече леко пребани. Защото слагаме... може да направим мизерия с Delusion. Може да. Може ми си скипне хода, което е супер. Това ще каса неща втората мен, не ще. Жив и здрав. И ще сложим каунтър. Това може да има хаунтинг. Ние, нали, пуснахме един хаунтинг. Нека има хаунтинг. Сега ще чакаме с Delusion. Така ще направим. Да, изчакаме така. Той, щом нямаше трети ход, ние нямаме бърза работа с този тапър. Да го тролим. Ето го хаунтинга. Не. Не, ще го тапнем. Окей, сега ако има 4 дроп. Ако има 4 дроп, ще има изненада. Май няма. И добре, ние не губим, защото пък си левелваме Людовик. Той иска да е такова. Да, също ще игра втора комната. Ето прокара едно демидж, браво на него. 4 дроп в Delusion. Хоп. И ето, това е да си добър на Magic. Трололо. С шампиона на народа Митев. Право преп. И ние му направихме... Изигра, като играхме на гъпатото, ми играе змия в края на хода и ми казва па! И аз помислих известно време и му казах па с тази карта. Хасте с атака с Curiosity, или? Не е лоша идея, да. Той пък приста после ще... Проблема е, че после той ще го откласне. За да стигнем само една карта няма смисъл. Няма ми дава окултисти това. По-добре... Даже не знам дали не е по-добре просто да левелнем два пъти и да го караме да пази мана. Няма да пазиш, виж, ще пази едно мана, по-добре да си играем. Нещо трябва да изиграем този ход. Окултист, той не мога да го тапва и без друго. Окултисти не слагаме Curiosity, чакаме. Да. Той Людовик Жули в някакъв момент ще стане голям. Ще стане голям, ама той има решение за него, значи ние първо трябва да изтегнем нашето решение. Това виж колко хубаво се получи. Ти да видиш. Дай да обадим една така първо. Да тестваме водата, дали има пирани. Тук какво има? Има Village Bellringer. Добре, окей. Като има Village Bellringer. Нищо особено, то ще се бансне. То нещо е лайт на кричери, аз предлагам да му сложим зомбитата и да се оправя. Зомбитата. Пазим едно червено да го плашим. То трябваше и правим ход да го плашим, но... няма хаунтинг. Това е много интересен бял червен, нека жирото. Мога да имам босмос акт. Добре. Тоест не е добре, ама... То не е добре, ама... Искаме да... Искаме ли да тестваме да обадим едно Curiosity са? На окултист. Той само с воле може да го убие. Ние... Ако той има воле, сме окей. Още е, че ако играем Curiosity, после... Ние не можем да изиграем Дрейка, да. Да, именно. Дай само да го тестваме, какво ще направи. Даже има опция да... Сега ще видим какво ще се случи тук. И на база на това ще действаме. Ще няма Шуребюк. Да. И цъкни още един окултист и после ще левълне просто. Другия вариант е... Същия ход да имаме... Ако изтегнем Island следващия ход, имаме Людовик Жули онлайн. Да, ние може да го ставим и да стане онлайн, ама с то прист на масата няма никакъв смисъл. Няма смисъл, той е бил кавър скринът пич. По-добре да редим борд.
Смисъл това беше сега... логично всъщност, май. Сега сме наредили Бор да го убием в 2 атаки. Така че... Спирит, окей. Така че това е добре. Аха. Супер. И ми трябва преп. Добре. Това преп е... Чакай сега да помислиме как да ги направим Слушам какво ще стегнем първо. по-културничко нещата. Окей, ми съвсем културно искаме да атакуваме. Той ни тапва... Искаме ли да сложим, примерно, скелет с curiosity? За да му завържем фичера да За да блокираме. му завържим. Ама не, той пък може да го блокира. Значи, ако играем скелет с Curiosity, после се завързваме, нищо не мога да правим, не мога да каснем Battleground Geist, който ни е Да, важен. също с една атака и да може да си изиграем стиж дрека, между другото. А виж, той има 3-3. И мога да жертваме един кричър, теоретично. Има ли смисъл обаче? Въпросът е на колко ще го оставим. Аре да си оставим. Има ли смисъл да такова изобщо? Не, аз предлагам да каснем Battleground Geist и да... Също да видим какво ще тапне. Да, факт. Или не мога да го изиграем втората. И после ще си каснем Battleground Geist и... Да му направим само 4 демидж, няма смисъл. Да, това е на 10. Да, по-добре сложим. Ма той ще изигра още един зелен кричър. Но въпросът е, че ако... Той следващия ход, ако изтеглим... Значи той вече почва да тапва Geist. Да, той ще почне да тъпне гайста. Но... Ти го войсле спирита, това е проблем, защото тия зомбите нищо не правят, ще го войсле спирит. Да, обаче Geist минава. Гайста минава, ама той ще го тапне. Още един правил преп. Ето като начин някакъв лют. Интересно. Обаче е под заплахата от наближаващия тест subject, който... Ами, аз мисля да сложим... Значи... Това е някаква страна. Има first strike. Да, Spectral Fight на окултиста, Curiosity на окултиста, той минава. И той ще го тапне. Той е human, не може да го тапне. А той не може да го тапне. Въпросът е, че така ще стане 4-5 и той дори да сложи още един travel prep counter другия ход, той ще стане 4-3, т.е. той е по-голям от Voice Spirit. Харесва ми как мислиш между другото. И идеята е, нали, просто да сега ще го или си жертва спирит, или го удрим и теглим карта. Вярвам, че хабим 2 потенциално, обаче пък... Не, аз мисля, че са окей и така той няма мана опън за да направи мизерията и аз воля или нещо друго. Да, именно. В смисъл сега е много по-добре да го свършим това. Да. И ще видим какво ще изтеглим и тогава може да изиграем после скелет. Ще видим дали ще теглим, да. Окей. Той за едно мала някаква направи. Факт. Ние нямаше да такуваме с него така и така, ама... Защото така ги виждаш нещата на те. Чудесно, Curiosity се изплати току-що. Окей, тук някаква... Чудесно. Я го остави само мета. Ма няма смисъл да играем с скелет. Няма да играем с скелет. Той без друго, за да мога да левелнем Людовика. И вече да се оправя, смисъл. И следващия ход нещата стават по-интересни. Но ние след това ще флашбекнем и Мона. Размит, whatever. Доста first strike стават. Флашбек не трябва преп. Не. Сега ще го флашбекна. Не, той не може да си позволи, защото... Но това означава, че окултиста пак влиза. Да не забравяш каунтър. Да левелваме Жули. Той в никакъв момент не може да позволи да не остави поне на мана опен. Това е хубаво. Да. И сега ще не играем тази земя. Няма смисъл. Дай бегенкъв. Само да помислим нещо. Дали не искаме да си напомпим Жулито, за да го накараме етап на него. Всъщност той ако тапне нещо друго, ние продължаваме да имаме приоритети да направим Жули, така че той просто няма да тапне нищо според мен. Той ще го тапне, защото ние не мога да такуваме през Voiceless спирите с другата. Ама ние пак ще конектнем с това, което
И конектваме с този и тегим карти. И Spectral Flight за пореден път се доказва. И не, наистина, смисъл. Да, факт е. Да я флашбек не мога. И бърза работа нямаме, смисъл с жулито. Просто на интерес, че той просто не може да атакува, защото с каквото и да го защием, след това ще умре. Да, именно. В смисъл, той въобще не може да направи килинг атака. А пък ние след това после го атакуваме for the win. И тук с енчантментите за шлифер и без шлифер доста добре се справяме. Окей. Само да няма масов ремонт, естествено. Гледам, няма. Не, той... Той реди чембокъри момент, което е чудесно. Те не са чембокъри, те се погледнат нашите атакари, но... Между другото, в следващия ход, след като той тапне, каквото ще тапва. Чудесно. Сега тапвам Voice Spirit, да? Преди комбат. Няма да имаме двойна мана за Людовик и той ще мога да тапне ние момчета. Да. Така че... Искаме да атакуваме, значи. Просто искаме да атакуваме. Може и първо с скелета, ако ще правим някакъв я чакай да видя колко... Не, няма да правим абстракт, за какво е? Мисъл... Какъв е смисъл от абстракт? Да, окей, не го убиваме, факт. Ние не го убиваме. Макар че ако изиграем... Не, окей. Добре, значи искаме да го атакуваме първо, за да видим какво ще направи. Защото скелета няма смисъл да го играем. Не, чакай, я почакай малко. Те ще му останат 5 блокера, ние имаме 8 и 9 карти. Значи ако изиграем клаустрофобията... Той ще тапне значи 8, значи ние имаме 5. Ако играем клаустрофобията... Като едно минава. Значи не, ние просто с една така ще го убием тук. Освен ако няма гайс фрейм. Но ако има гайс фрейм няма. Може да си вземем после. Не, няма да си вземем, защото ние продължаваме да имаме клаустрофобията. Да не си загубим борда, имам предвид. Значи според мен той вече е задължен да тапне с тест сабджекта, защото... той ако тапне с тест сабджекта... Значи ние трябва да изиграем клаустрофобията. Ние ще изиграем, няма защото трябва да играем сега. Въпросът е, ако ще се опитваме да го убием този ход... Ние ако изиграем клаустрофобията, губим един атакър. Да, той пък губи блокър. Не, и той ще тапне още едно и ние пак не можем да го убием. Тоест искаме да го играем на скелета. Ако ние изиграем клаустрофобията, той ще ни тапне нещото с Curiosity и Spectral Flight, защото тест сабджекта няма да е проблем, а той сега е задължен просто да тапне тест сабджекта. Той не може да го тапне това нещо. Не, тест сабджекта е задължен да го тапне просто, защото иначе ще му пометем целия борд само с него, с една атака. Така че... Остават му 5. При което ние имаме и скелет, освен тези, при което той да речем... Добре, то не пречи да го изиграш скелета, между другото. Ние имаме достатъчно мана. Изиграй скелета, що червената мана точно? Защото може ни трябва тази за регенерация. Добре, изиграй Swamps, за да има за регенерация. Давай са бегинка в комбат. Да видим какво ще стане. Да видим. Той тапна. Да, той го тапна както беше очаквано. И да са на деклара атакър, сега ще го мислиме. Значи той има на бяла мана, значи от трик не мога да се опасяваме. Всички случаи. Той много предвидливо си тапна Маунтина, което беше чудесно. Значи тук ще минат единия флар, който е 3, майнър скелетът, който е 2 и каквото и друго мине е 2. Той няма как да гене живот, така че според мен... Майнър скелета на 1. Да, 1 плюс 3, 4. Защото той ще блокира, това стават 4. И от останалите ни... колко кричера? Значи... От 5 кричера той може да блокира само 4 от Значи тук това на това и му остават 4. Значи просто има летален демидж. 1, 2, 3, 4. Да. Значи такова. Такова всичко. Да, абсолютно правилно. Се предаде точно както и... Той ги поприсметна по същия начин, според мен. Това беше окей. Да, в момента, в който си тапна Маунтина. Да, ако не си беше тапнал Маунтина, тази атака ще да... Щехме да му дадем един ход живот. То не се знае, щехме да си поразменим някакви неща, щехме да жертваме някакви кричери.
Аз по принцип като му гледам дека, той нещо нямаше много добре се оправя с флайерите, да го сложим този Cobalt Wings. Ами... Другия вариант е да сложим Скап Голията. Скап Голията, то няма достатъчно ремул, на страна умират кричери. С идеята да... Малко ми звъни телефона или не, за това на камерата. Още се чуем, кога отида да говори по телефона, да видим какво ни става с вечерата, че някакъв китаец се объркал къде да дойде. В общи линии, като гледам, няма какво да се отборваме тук, така че оставаме така и се надяваме, че всичко ще стане окей. Нали не се отборваме нищо? Не. Submit. Съжаляваме за техническата пауза, но трябва да се яде. Да. Китайците, като се объркат, така става. Има и 15 минути само. Чудесно. Тук имаме крива. Имаме крива, да, имаме си земи. Мисля, че сме окей. Имаме и един малиган сме си взели. За сега, ама. То се не знае. Ма пък... Ако... Също трябва Preparations, ако Grasp of Phantoms е доста добър. Да, ако няма... Не, то има 100% 2 дропа. Няма 2 дропа. Това беше много интересно. И тук аз от сега виждам какво става. Да, и аз. Само да няма баси змията. Няма проблеми. Но, добре, да. Айланд, че и атака, ако случайно реши да прави нещо в комбата, ще го копираме това нашето момче. Аз в принцип искам си копираме Battleground Geist, ама ако се стигне до този момент, по-добре ако не. Ще видим какво ще изиграе там на другия ход въобще. Сигурно ме съмнява, че... идеята, че следващия му ход да го граспнем, да. Ще го граспнем. И всяка се тапа от направо за сентри. Нищо не прави. Факт, ми слагай го направо. Не. На също мана опън няма смисъл, може да има воле. Да, окей, факт. Ти си прав. Също мана опън, I like... Но при всички положения играта се развива доста добре. Значи, много интересно каква ръка е кипнала. Значи, без да играе до четвърти ход нищо, при положение, че имаше толкова 2 дропове, които демонстрира след това. Играем Хобърт. Защото сега може да го изиграем. Няма да си копираме кричера в края на хода. Няма смисъл. Ще си копираме вече този, много по-добре. И аз не знам каква ръка е кипна. Ама ако не изиграя нищо и на 5 мана, почвам да се притеснявам за него. То ще го играе 2 пъти, така и усещам нещата си. Да, със сигурност. Не, всъщност няма смисъл. Значи ще изиграем... Играем Battleground Geist. Играем Battleground Geist. Оставаме го... В смисъл да прави какво ще прави в неговия си ход. После ще граспнем и мога да го зашием с полулетален Battleground Geist. Сега ще видим какво ще изиграте. Нищо не играем. Чудесно. Окей, иска да си го флипне. И ние сме доволни. Всъщност пък... По-добре да го граспнем. Или пък... Няма да имаме мана. То ние пък няма да имаме мана. Ние не искаме да изкарваме нищо от тях. Да го граспнем. Това, че до сега играе нищо е окей, ако иска да го преиграе, това е... Верно, че може да има Рейнджърс Гал, ама ние от него някак се пазим. Да, играе. Поне ще си е показал трика. Окей. Така са 5. Да, факт. Той би трябвало сега, ако има ремул, вече да го изиграе. Ако има ребюк, време, защото иначе... жалко, че не може да държи мана за... Да. Има воле. Окей. Я не се притеснявам от тази целта. В принцип, волето е хубаво, че отива по гайста. Жалкото е, че сега техния каунтерпарта ни няма да е много ефективен, но... Окей. Ние пак му направихме доста демидж с това. Чакай сега да видим. Играем скелет. И му слагаме халбърг с гула. Даже има точно така. Скелет, халбърг. Имаме ли мана? И клаустрофобия. Имаме, да. Ама не е мана за генерация. Защото ние все пак ако ще го играме. То няма смисъл между другото. Не, стой. Не може ли да му изиграем просто клаустрофобията и скелета и да го зашием? В смисъл, няма смисъл да го кичим с каквото и да е в момента. Добре.
Ма то пък няма да имаме мана за регенерация. Що Но поне няма сме жертвали кричер. Ще имаме за counterpart. А не, няма. При всички положения трябва да изиграем клаустрофобията. Ние друг плей, освен скелета, после нямаме, така че... Се да, коя ще тапнеш. Че сега го зашиваме. И ако антапнем, вече тогава скелета става много як, защото в тия неговите цветове... Да. Не знам какво се оправя с регенератор. Някакъв First Striker, ама като е 5-3, по-трудно. Да. Ами... За сега това не е. Може да изиграваме... Чакай, колко мана имаме? Имаме 7. Имаме, може да, в смисъл да запазим това. Чакай. Не моля ли да копираме нещо и да го сакнем него, за да мога да го зашием с двете? Така се отваряме на ремова. Може да копираме скелета. Да, няма смисъл. Може да копираме скелета, но аз мисля, че зомбите не ни трябва вече. Зомбите уверено, че не ни трябва вече. И сега, ако имаме случайно някакъв ремов, мога да го регенерираме и другия ход. Да, си бизнесмен. Абсолютно валиен плей. И така, тъпия скелет върши работа с Халбърг. Изяжда куче. Да не забравяш горе. Няма, той само да напомпи. И... Да. Тъп, колко е тъп този скелет? Бая тъп. Колко е бая тъп? Виж, че доста добре си върши работата. Изиграваме една земарка. Няма смисъл. Имаме граф грейвярда. Още една земя и... Да. И всичко хубаво между нас и опонента ни приключва. Като се флипна. И не че Ралайс няма да е приятно. Вира лучки, whatever. Този е добрия стар блокър. Чъмпа блокър. Чъмп блокър, всъщност. Сега ако не го накичи, сега един трябвало пред, примерно. Ето, трябвало пред. Окей. Да, окей. Значи сега една земичка идва и всичко е много в бизнеса. Ние даже може да си я потърсим. Ето я. Айде един таймлок да си вземеш. Демонстрираме защо Граспа е толкова болен. Още е, че сега оставаме без мана за регенерация, ама... Той между другия ход може да го повтори това изпълнение. Да, ама ще хви карти, ще хви ходове. Именно. Ако го повтори... Аха. Смайт. Добре. И сега... Са план Б. План Б, indeed. 2 окултиста и ГГ. Да. Даже 3 окултиста. Всъщност. Сега ще преиграя лучкипа. Окей. Ако флаш не трябва препа, значи няма ребюк. Че няма ребюк. Или просто не всъщност има лойка да... Окей, ние в края на хода играваме Counterpart. Ние ще накичим едното момче с другото момче. И всичко хубаво между нас. Или пък просто защо не го зашим. Нямаме двойна червена. Но ако го зашим за 2, ще го убием по-следващия ход, със сигурност. Ако не ген на живот. По-добре да му убиеме лучкипа. Дай не трябва толкова ти тяло екипира един. Ама сакни това. Толкова не ще сак. Да. Милваме себе си. Или... Не, в момента имаме какво да си милнем. Има ли какво? Не, всъщност май няма. Много добре. Мога милнем на него трябва преп. По-добре себе си. По-добре себе си. Трябва препа точно е абсолютно латевра. Ето една земя, която не ни трябва и още една земя. Това ще хубаво. Това става 6-5 е някакво... Изяждаме му кричера и... Имаме и даже мана за Counterpart. Да. Ето затова ние може би трябваше да направим просто друг токен. Не, за какво да се тапаутваме? Че нещо да конектне, но... факт, няма смисъл.
Тая игра се развива доста добре. Не може да се отрече. Меко казвам. Проблемната карта, която ни бърка в момента е Spider Grasp, защото и он стана доста голям. О, още един лъчки. Окей. В края на хода... И ще ни трябва преп. Ужас. Сега ще го направи 7. Добре, чудесно. Затова няма да играме Geist Flame, за да мога в нашия ход. Значи, гледай са. В края на хода копие. Правим копие и едно по него. Нямаме мана за едно по него. Няма ли? Не. То това струва 7. Може и сте ги малки, ние просто приключваме. Така. Чакай са. Толкова блокира... Той трябва да блокира този. Да, той трябва да го блокира. Така че му правим 2. В смисъл... Така че му правим след това убиваме този Geist Flame. Да, убиваме го този Geist Flame. Не бе, глупости, път ще убием него. Искам да го убием, моля се пак. Ма защо? Какъв е смисъл? Сега ще виж. Какво ще направим? Какво ще направим? Ще изиграем Geist Flame и после ще потърсим с Деспот. Трябва да реши да умира. Окей, няма не. Или просто няма да има червена мана, за да търсим каквото иде. Ма той нищо не е такова. Блокира ли? Дай уби го този лъчки, бе. В смисъл, ще вземе да гене с нещо живот, това нещо гледа какво е голямо. Мисля, ние имаме такъв борт, че него не знам какво го прави. Бил ли го него по-добре? Okay. В смисъл, из играта два трябва да препа, игра да я повече. Земи. И пасваме хора. Да, пасваме хора. Да държим си земята за... Той би трябвало сега и да, нали... Той трябва да сложи... Трябва да сложи... минимум един... То си още на земя, значи освен да има това, където убива всичко. Значи се предава, да. Еми гъга. И ще се видим във втори кръг. Да. Доста добре се получи като за Garbage Pile.